Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Кристиан Любанов се интересува, защо Никита Мазепин е с неутрален флаг, а не е с този на Русия, каквато е родната му държава и в крайна сметка къде ще отиде след този сезон. Значи, честно казано, не ми е направил впечатление да е с неутрален флаг или в какъв тип така... статистика е с неутрален флаг. Може би, не съм сигурен, е свързано с пак някакъв тип лиценз, който той има евентуално, или с някакъв тип свързан, такъв по-скоро изваждане на някаква Руска федерация, свързано с допинга, както беше на Олимпиадата. Те също не бяха с националното си знаме, но не ми е известно. Честно казано, не знам в ФИА изобщо да е имало подобен тип скандал, разсъждение и нещо подобно. Нито Дани Квят, нито Витали Петров преди това си спомням да са били с друго знаме, против и на каските си, и в официалните програми бяха с руско знаме. Не съм обърнал внимание. Що се отнася до това къде ще кара до година? Да, той си остава категорично в ХАС. В крайна сметка отбора на ХАС в немалка степен се финансира от компанията, свързана с баща му. И той ще води една много интересна и води една много интересна битка с Мик Шумахер, с отборника си, защото те са в дъното на класирането, извън всякаква възможност да се борят с останалите. Опитва се състезание за състезание да подобрява представянето си. Сега с новото шаси, което му дадоха в Белгия, по-леко шаси, той смята, че ще направи едни по-добри състезания до края на сезона. Много е амбициозен, много е твърд в голяма част от двубоите. Трудно се оправя Гюнтер Штайнер и с него, и с Мик, защото Мик също е доста сериозно и подкрепен, и целенасочен към това да успее. Да видим до каква степен наистина той ще има успех в Формула 1, защото много фактори са срещу него, дори по някой път собственото му поведение, собствения му изказ, който е твърде остър, бих казал, дори за стандартите на Формула 1. Иначе той съвсем не е интелигентен човек, напротив, той примерно е един от малкото пилоти във Формула 1, който е студент, той сега трябва да завърши. Мисля, че е до година, Московски университет, така че интересен е Мазепин, да, много фактори има срещу него, но да видим как ще се развие кариерата му. Аз изпомням и други пилоти, които са започвали с много големи съмнения, с много критика към карането им. Примерно един Андре де Чезарис във Формула 1 80-те години беше така промотиран. Да, наистина баща му беше шеф на Филип Морис там в Италия. Много дебели връзки, много сериозно, но де Чезарис имаше талант, беше бърз. В крайна сметка, да, не направи някаква кой знае каква кариера, но не беше чак толкова лош пилот. И затова е интересно по какъв начин ще се развие и кариерата на Мазепина. Защо е с друго знаме, честно казано, не знам. Просто ще внимавам малко повече и ще потърсим информация в тази посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.